Заповядайте, господин Ганев. Господин Председател, четири месеца. Четири месеца управляващата коалиция не събра сила, кураж въпросният законопроект да бъде разгледан, да бъде обсъден в зала. По-скоро беше обсъждан преди един месец и законопроект, който през годините многократно аналогичен е внасен от БСП в същата тази зала, от тази трибуна БСП се бори яростно против него. Важно е обаче да се каже, че в момента от повече от два месеца имаме бушуваща финансова криза не само в България, не само в Европа, ами въобще в целия свят най-вероятно. Нещо, което само преди два дни министър на финансите на Комисия по финанси го попитах какви са мерките, които управляващата коалиция взима на управляващия си коалиционен съвет. Той заяви, че решения за тежката икономическа криза в България в момента няма, не са взети, обсъждат се и следващите седмици ще бъдат предложени в парламента за обсъждане някои законодателни промени. Това, което казахте, цитата ви за това, което е казал министъра преди два дни на комисията, не е вярно. То, разбира се, е документирано, всеки може да го гледа и изобщо не е вярно това, което казахте. Той не е казал, че не се взимат мерки, напротив, мерки се взимат, обсъждат се от коалицията. Даже този петък ще бъде следващата среща, където се надявам, че вече ще бъдат крайно решени. От друга страна, както казахме и предния път, вашето предложение просто е неизпълнимо. То, като повечето ваши предложения, е едно недобро предложение, едно популистко предложение, което няма как да се случи, господин Ганев. Няма взето решение за нищо. Икономиката издъхва и нищо не се случва. И ако една прослойка от българското население може да си позволи всичко и да живее и да си позволи да търпи това управление, огромна част от българина, от българите, които са най-бедната страна в Европейския съюз, за срам и позор и на това Народно събрание, защото и това Народно събрание нищо не промени за икономическото състояние на българския народ, напротив. И за да не срамуваме пред нашите избиратели, аз, господин председател, отново отправя моя апел към вас, както вчера. Моля да осигурите присъствието на министър на финансите или заместник министър на финансите, за да знаеме какво правим. Защото, както всички знаете, ДДС-то е основният данък, който пълни хазната. В крайна сметка, ще правим ли нещо по ДДС-то или няма да го да правим? Ние трябва да знаем това, за да знаем какво да правим с този законопроект. И обръщам се към вас, господин председателю, по начина на водене. Моля, не допускайте повече от тая трибуна, когато се разглежда конкретен закон, закона за ДДС, и то вносител е Възраждане, да има обща политическа пропаганда. Никой няма нужда при един такъв закон да слуша общата политическа пропаганда на Възраждане. Първо. И второ, необходимо е да напомняте на народните представители, които се изказват от тази трибуна по закон, за разделението на властите в България и кой какъв обхват на власт има. Изпълнителна и законодателна. Благодаря. Мотивацията към нашия законопроект. Ние сме дали една план-сметка за това какви биха били загубите за бюджета, която се оказа, че не е направена добре. Ние предвиждахме 4 милиарда. Оказа се обаче, че според сметките на самото финансово министерство, сумата е 2 милиарда. При бюджет, който доближава 70 милиарда лева, тази загуба би била компенсирана само в рамките на една бюджетна година от инфлацията, която в България, за съжаление, вече е двуцифрена. Така че по отношение на сметките смятам, че в този конкретен случай можем да се доверим на Министерство на финансите, макар че ги няма, разбира се, кои сме ние, някакво си просто народно събрание. Знаем какво представлява разделението на властите, очевидно обаче едната от властите не го знае. Що се отнася до това дали предложенията, които Възраждане прави, са неосъществими и не могат да бъдат осъществени, това мисля, че времето ще покаже. Още повече в Европейския съюз има вече такава практика. Всеки един, който иска, може да провери, може да види кои са държавите, в които нулев данък има за храните и за лекарствата. И това, тъй като европейската практика е често споменавана мантра, би било добър пример, който обаче не се взима. Което означава, че за пореден път виждаме една проява на тежко политическо лицемерие. Времето само, господин. Да, благодаря. И аз благодаря. Поставям на гласуване законопроект за изменение и допълнение на закона за данък върху добавената стойност, номер 47-254-01-15,
внесен от Костадин Костадинов и група народни представители. Първо гласуване на Законопроекта. Моля, режим на гласуване. Готово. Прекратявам гласуването. 187 народни представители са гласували, 73 гласа за, 66 против и 48 въздържали се. Предложението не е прието.